Здравейте, ние сме Роман Ценчев и се намираме на покрива на Бургас Плаза Мол. След малко започват снимките на новия ни клип, който се казва Стъпки пясъчни, залезът е уникален, няма нито едно облаче. Благодаря ти, България, че имаш такава природа. Те се нареждат маковете, казах им къде да светнат и така, сега ще направим с вас разни работи. Сега искам най-вече отношение. Аз имам на каданс цялото нещо. Тук няма да правим изпявания. Ще пусна песента, ама някакви да са Kanye West мъртви. Виждаш как се разхождат. Такова. Тук сме широко, имаме само небе, такова с градиент и вас вижте силуети. Тук трябва да има... това момиченце. Това момиче съвсем случайно попадна на покрива, викаме чакай така и така минаш, да не би добре да го стиваме. Взехаме от пътя назад. Да, кажи преса. Ето, това е като моята преса, аз няма да я показвам. Майко. Снимат по телевизията, тя се пляска сама, ще кажа тия двамата за какво ги пратихме. Приятели, за какво ги пратихме на морето? На колене, не си пази коленете. Така. Лице нататък, повече. Up to my knob, bro. Say turn down, I say my neck rockin' like Balboa. My watch fishes uncalled for. In the St. Regis on all floors, I got 6 sluts on all fours. They French kisses, say bonjour. Got my own shine, but I I lost my brother, 2 months later lost my cousin. In the club, these niggas be muddy. We believe I ain't worried about nothing. Nightmares every night for the Kruger. I'm a boss, so I keep me a shooter. Това отзад. То спира в мен. Да не спира в мен, ами да продължа още малко нататък. Още. Яко. Всеки ден клип да снимаш. Дай пусти. Махните ръце. Дай повече артикулация, по-сериозно пеене. На един страхотен български плаж, където ще снимаме едно страхотно нещо. Това е случайен минувач. Той съвсем случайно минава, това никога не е бил режисьор. Бате, може ли да... Това въобще не е най-добрият режисьор. Ти си някакъв много си нахален. Може ли? Може ли? Какво снимаме в момента? Много е важно Не, коя част? Как се прави? как е морската част за човек. Под вода, над вода. Ето има едно странно нещо там. Снимай си да видиш. Човека върху пластмасовата играчка. Това долу е си, а това е Бог. Това е Чичо Боб, а по-цело е си, да. Бебешкия джет. Значи да подчертая за клипа е много важно актьора да не е като режисьора се е така брада, да му е тъничка, нагласена. Взеха му книжка за истински джет. Дублираме с малък. Сега се мъча да се отдавя. Значи ако след малко се отдавя, това ще е последното ми, последния ми кадър. Катаджиите вече спират пътя Варна-Бургас по море. Да знаете. Ще го внимайте, че има много легнали полицаи във водата. Спират с джета и ти искат аптечка. Триъгълник и аптечка за джет. Но в България така се направили, че има дори дупки във водата, като караш джет и имат труса. Трябва да внимаваш да не изкривиш джата.